Вика за тебе и да знаеш, че е близко до тебе. Това са хора, които са около него, нали, и са Петък заедно, които го подкрепят и преди кантара, и след кантара, и са заедно. И в срещата е хубаво да чуеш българска реч и да чуеш български викове. В един такъв момент една хубава голяма зала, една отлична атмосфера. И това е така, една голяма радост за всеки един състезател да има такава публика. Всичко е наред. Начало на мача, първият общо 12 рунда. Кобрата с червените гъщета, Александър Устинов с черните. Тежко дясно курше, кара Руснака. Точен ляв прав на Коврат Пулев. Много интересен гард е Александър Устинов, виждате, нетрадиционно. Отново ляв прав в главата на Александър Устинов. Бързината ще бъде на страната на българина в този матч. Опитва и атака в тялото Александър Устинов. Доста по-нисичък е рефера и от двамата. Да не забележка да не ползват лактите. Опасен десен на Александър Устинов. Сега ляв прав в тялото пуска. Руснака. Ляво курше точен беше Коврат Пулев. Ляв в тялото. Добра работа на Александър Устинов. Сега и десен. Вижте какво прави Александър Устинов. Опитва се да бута с едната ръка. О, нещо не е позволено. В бокса веднага забележка получава от британския рефер. Много опасен десен на Александър Устинов. Минута половина изтече. Не се умява сега Кобрат да пласира много точни удари. Все още се опитва да скъсява дистанцията. Колко са по-дълги ръцете на Александър Устинов. Десен за щастие не попадна в целта. 10 секунди до края на рунда разиграва Кобрат Пулев. Опитва се да влезне в мача. Поручват се двамата. Браво на Кобрат. Успя да изложи в тази ситуация Александър Устинов. Атакува с бързия си ляв прав Кобрат Пулев. Късява дистанцията. Пропусна дясното круше на Александър Устинов. Хубаво дясно круше на Кобрат Пулев. Браво на Кобрата. Ако беше влезнал, ще да стане лошо за Александър Устинов. Последни секунди до края на първия рунд. Много точен ляв на Кобрат Пулев. Ще има доста бутане Мишо в този матч явно. Ти позна, че това ще бъде тактиката на Александър Устинов. Прекрасен ляв прав точно с гонга. Смятам, че един добър рунд за Кобрат. Добре намери дистанцията с предната ръка. Малко остава там. Хубаво прави това ляв прав с крачка. Щех да кажа, че по-малко не пусна десния прав, но на края на рунда така пусна десния прав, който така добре влезе и мисля, че сега точно и това му казват, че да пуска десния прав, защото това е начинът, в който да спре една голяма върхлитеща маса. И в тежките категории, това тук казах и по-рано, че трябва да удари, за да може този противник да бъде възприян и така да си намери мястото. Да. Това, което ето, пак левия прав, който влезе перфектно и след един такъв ляв прав трябва да има бърз десен. Било в трупа, било в главата. Успява на пипа верния път последните 60 секунди на първия рунд Кобрат Пулев. Да видим сега във втората част. Започва добре Кобрата. Ляв прав в главата на Александър Устинов. Ей,
Костанка също се опитва с по-дългата си лява ръка да атакува. Посилен някакво леви прави в тялото в първата част Устинов. Пропуска сега с дясната ръка, описано дясно круше на Кобрат Пулев. Браво, още едно дясно круше. Имаше и апъркът, точно преди знака брейк. Добра работа на Кобрата. Това тежки удар успя да вкара. Ляв прав сега отново голата на Александър Устинов. Дясното круше пропусна за мъничко. Вече като че ли е респектиран Александър Устинов. Има и кръв по неговото лице. Носът му кърви лявата ноздра. Това е добра новина за Кобрат Пулев. Пропуска лявото круше на Александър Устинов. Не е точен левия прав на Руснака. Притиска Александър Устинов. Има се на рефера. Ух, за малко дясното круше плъзна се зад главата на Руснака. И продължава да бута Александър Устинов. Обаче безспорно е доста по-респектиран. Не е толкова смел. Мисли и за защита, когато тръгва напред. Много разумно играе Кобрат Пулев. Изчаква точната възможност. Направи го на няколко пъти от началото на рунда. След секунди до края на тази част. Дебнат се двамата, много финтове. Ляв прав в целта, браво на Кобрат Пулев. Сега е един ляв в тялото. Кобрата продължава с атаките. Нов опит за ляв прав. Дясната ръка също е в готовност да се стовари върху главата на Александър Устинов. Добър до момента за Кобрат Пулев. Пуска лаката си. Няма право така Александър Устинов и веднага получава забележка. Забележка да внимават с главите двамата за втори път. Тръгва с лаката Александър Устинов. Не стига левия прав на Руснака. Не е достатъчно бърз. Ляво круше. Още едно ляво круше. Опря се на лъжета Александър Устинов. Сега натиска Руснака. Край на втория рунд. Прекрасно изиграните минути за Кобрат Пулев, Мишо. Да. Във втория рунд пролича това, което така разговаряхме. Да има финта, да има движение, с които през цялото време да държи под напрежение противника и да бъде изненадан в дадени моменти с левия прав, веднага след левия десен прав в главата и трупа, което го направи по един перфектен начин. И смятам, че и това рун така мога да го кажа, че е така за него. Докато Руснака, така като го гледам, играе като нетипичен Руснак и като за боксьор така държи неспецифично ръцете. Ето получи тежки удари, бута с ръката, служи си с лакета, търси по някакъв начин да блокира това, което може да направи Кобрат срещу него. И започва вече трети рунд. Да видим какво ще се случи в него. Определено за момента по-добрата техника и скорост на Кобрат Пулев надделяват и му носят успех в мача. На почивката Александър Задиран, наставника на Руснака, му каза, че трябва да пуска десния си прав. Да видим дали ще спази това указание Александър Устинов. Точен ляв прав на Кобрат Пулев. Много навреме успява да срещне атаките Кобрата. Опит за дясно круше. Добре, защитава Кобрата. Не трябва да остава в ъгъла. Опитва се да бъде по-активен в тази част Александър Устинов. Но не постига нищо. Ляв прав, браво на Кобрат Пулев. Още един ляв прав. Прекрасен десен, браво на Кобрата. Започва да създава сериозни проблеми кръвотечението на Александър Устинов. Видяхте, че тежко вдиша. Опит за ляво круше на Кобрата.
Доста работа ще се отвори на рефера в тази среща. Прекрасен ляв прав. Още веднъж, точно в целта. Браво на Кобрата. Именно с подобен ляв прав то успява да нокаутира изморения Александър Димитренко в предишния си матч, с който спечели европейската титла. Малко повече от минута до края на третия минут. Отново Кобрата. Прекрасна работа. Ляв и в тялото. Много по-активен на българина. Дясно круше, ляв прав, опасен десен. Кобрат Пулев веднага хвана Александър Устинов. Допусна един доста тежък удар. Кобрат Пулев сега още едно дясно круше. Неприятна ситуация. Много точно, точно лявото круше. Веднага пореден клинч между двамата. Опит за ляв десен не стана. Много забележка да внимават двамата с главите. Чувате българската подкрепа. Имаше удар след знак брек, но няма как толкова бързо да реагира Кобрат. Но и машина. С ляв прав си изтегли. Опит за мощно дясно круше на Кобрат Пулев. Край на рунд номер 3. Мишо, тук видяхме, че Александър Устинов е доста опасен на момент и би могла да вкара своя десен. Тежко му от дясната ръка. В началото на рунда се опита да тръгне напред, защото вече вижда, че двата рунда не са толкова за него. И опита нещо. Кобрат преодолява това нещо и той започна да играе напред и обърна така рунда в негова полза. Така опита някои леви крушета направо, но трябва да подготви играта, да има ляв прав, ляво круше, по-точен да бъде десния прав, защото от тази страна, откъдето го пуска, не идва на място. Много по-бърз след този ляв прав трябва да бъде десния, за да изненада, ето го това дясно круше, малко така го по-разклати, да. Трябва да внимава за подобни удари Кобрат Пулев. Да. Вече сме в четвъртия рунд. Първите три ги спечели, според мен. Но Александър Устинов в предишната част показва, още, че е изобщо... Още повече кръка трябва да отива напред и при този ляв прав. Ето е това, че тоя десен прав влезе идеално, не като круше, а като прав. И не трябва толкова много да бяга назад. Това е неговата игра. Чуваме, че и германците започват малко, да викат малко, за него. Малко назад и той трябва да води боя. Е, това е неговата игра. Е, това е. Още един точен ляв прав. Определено респектиран Александър Устинов. И бърз отпуснат десен прав след това ляв прав трябва да има. Имаше удар след знак брейк. Забележка към Кобрат Пулев. Няма право да се върти Александър Устинов. Вилфред Заварлант е на крака. Кара се нещо на рефера. Явно, че той е влезнал в матча. Окървавения Александър Устинов вече има кръв. И от ясната му ноздра. Силно започва четвъртия рунд Кобрат Пулев. Тези леви прави нищо не могат да направят на Кобрат Пулев. Техническо отношение е лимитиран Александър Устинов, но все пак внимание за неговата тежка дясна ръка. Десен в тялото пуска Руснака. Веднага тръгна да отговаря Кобрат Пулев. Вдигна темпото в този четвърти рунд. И не играе назад. Сякаш ще послуша от колко хиляди километри. София Хамбург. Не, това е неговия начин на игра. Малко да избегне някои удари и трябва да води боя. Леко избягване и пак. И другото е да търси центъра, това, което го направи перфектно. Ето го заобиколи от въжетата, отиде в центъра. Натисна сега Кобрат Пулев. Намеса. Намеса на рефера да не го прави главата, да. И Александър Устинов си служеше с едни приоми с лактите малко по-рано в матча.
удари имаше тук глава в глава, неприятна ситуация. Много е точен десния на Александър Устинов, отговора на Кобрат. Работи с лявата ръка, сега отново опитва. Точен ляв прав, браво на Кобрат Пулев. Още един ляв прав. Тежки моменти очакват носа на Александър Устинов, ако нещата продължават да се видят по подобен начин. Левия прав на Кобрат Пулев унищожава Александър Устинов в този четвърти рунд. Опитва да вкара и дясната си ръка Кобрата. Малко време остава до гонга. Опита ляво круше Кобрата. Не стана. Много добър проведен четвърти рунд. Да, мисля, че това е един от най-добрите рундове, който направи Кобрат до момента. С една игра, която изтегляне, завъртане, минаване в центъра, добра игра с предна ръка, бърза пускане на десния прав. Това кръвотечение от носа на Александър Устинов, това му пречи вече на дишането. Доста удари, които отидоха във въздуха. И това е нещо, което в дадени моменти ще бъде обезверен и ще почне да греши още повече в следващите рундове. Ето гумата щеше да изпадне от устата му. Кръв тече, се вижда от носа. Тежки моменти чакат Александър Устинов, ако това, не промени нещо в играта си. Това още повече трябва да укрили Кобрат и да заиграе с тази игра, която игра в този четвърти рунд. Пети рунд вече. Германската публика се включва към българската агитка. Още един плюс за Кобрат Пулев. Не лош десен на Александър Устинов. Внимава. Размяна на леви прави. Това отношение Кобрат Пулев има предимство от началото на срещата. Когато матчът се развива в центъра на ринга, предимството е за българина. Той е доста по-мобилен. Успява да избира различни ъгли. А Александър Устинов взема все повече защитни позиции. По различен начин изгледаше в началото на срещата. Дали вече не е респектирано от тежките удари, които получи. Играе прекрасно своята игра Кобрат Пулев. В матч с Александър Димитренко след равностойни първи 4-5 рунда той започна да налага своето превъзходство. Сега видяхме, с всеки изминал рунд подобрява играта си и все повече затруднява Александър Устинов. Опасен удар с лявата ръка на Александър Устинов. Беше засечен Кобрата. Много разумно потърси клинч тук. Забележка да не държи. Минутка до края на петия рунд. Има и руска агитка в залата. Ми е надвикана от българите. Отново добри леви прави на Кобрат Пулев. Промени играта си Александър Устинов. Може би получим инструкции да чака повече на контратака. Много размяна на леви прави. Прекрасен десен на Кобрата. Браво, точно в целта. Бърше си носа с ръкавицата Александър Устинов. Доста червен цвят има по ръкавицата на Устинов. Едно е сигурно, кръвта на Александър Устинов няма да свърши, като гледаме колко е голям. Може да тече още 12 рунда. Дясно круше, а пърка в тялото на Кобрата. Чухте гонга. Позволи си да не спре веднага Александър Устинов. Намеси се рефера. Може би трябваше да бъде с една идея по-близко. Мишо, какво ще кажеш за този пети рунд?
Това, което казахме и в началото, мисля, че добре спазва указанията. Кобрат води добре боя. Не трябва да подценява за миг ситуацията, в която е, и да си мисли, че още матча така е приключил, още не е стигнал половината. Добри удари направи с предна ръка, много добра атака направи ляв десен. Е, това е, което трябва да прави, бърз десен след левия. Така получи едно ляво круше, едно дясно круше, което така дойде в края на рунда, но не трябва да изпуска такива моменти. Мисля, че добре върви и този рунд. Още повече така трябва да се концентрира и мобилизира в следващия рунд. Започва шестия рунд. Александър Задиан, треньора на Остинов, му каза, че трябва след един-два удара да си поема въздух, и му каза, помоли го даже да си държи ръцете високо вдигнати, да боксира. Три поредни леви прави в главата на Александър Остинов. Има проблеми вече и с лявото око Руснака. Клепача му започва да се затваря. Ляво круше пуска Александър Устинов. Сега апъркът срещу ляво круше. Това беше резултата от размяната. Със самочувствие действа Кобрат Пулев. Отново неговото най-верно оръжие, левия прав в употреба. Все още не включва и дясната си ръка в комбинациите, но може би ще го стори малко по-късничко в рунда. Опитва се да засреща с нещо като леви крушета Александър Устинов, когато кобрата тръгне напред. Нов точен ляв прав. Минута и половина до края на рунда. Добре блокира българина. Точен ляв прав на кобрата. Наведе главата си Александър Устинов. Няма какво друго да направи Кобрат в тази ситуация, освен да го хване. Пробва да вкара едно дясно круше. И двамата посегнаха след знак брейк. Опитва се да бъде много стриктен рефера, да бъде всичко по правилата. Дясно круше, което май отиде зад главата. Продължава с предупрежденията арбитъра на ринга. Ето вижте как държи сега. Това е нещо абсолютно непозволено. Непрекъснато работи с лакътя. Каквото и да казва рефера, надали ще промени много-много играта на Александър Устинов. Нещо чудно, скоро време да завалят и официалните предупреждения. Наведе се Кобрат Пулев. Последни секунди до края на шестия рунд. Разчита основно на левите си прави и кобрата. Ето го гонга. Кобрат доминира с левия прав. Малко още трябва предния крак да отидем по-напред, за да бъде по-точен и да има ляв прав, ляво круше и по-бърз зривен десен прав, който да изненада противника. Малко е по-забавен, не е толкова така, не е стабилен на двата крака, да може да пусне този бърз десен прав, който да изненада противника. Не трябва да пропуска такива елементарни така удари от ляво круше, защото те се виждат, те са дълги удари, от далече се виждат. Дясно круше, ляво круше, засещащи или вече ги е опитал от ляво и от дясно, какво може да го изненада Александър Устинов.
Ето още един ляв правт, който може и да е пукнат носа или да е счупен. Започва вече седмия рунд, приполовиха се. За нас ще бъде добре, за да затрудни още повече дишането на Александър Устинов. Ляв прав пуска Устинов, така с външната част малко на ръкавицата. Като шамар. Влезе. Влезе, да. Опитва десен да вкара кубрат. Още по-бърз и по-зривен трябва да бъде този десен прав и стабилен на краката. След добра дистанция намерена с предната ръка. Нетрадиционен гард и защита използва Александър Устинов. Това също трябва да се отбележи, защото виждате ръцете му как са. По доста различен начин спира. Опасен с тези удари руснака. Получисти, полунечисти. Някой път може и лакът да вкара. Има мачове по правилника на Муай Тай Александър Устинов, така че знае как да ползва своите лакти, ако се наложи. Въпреки, че това не е разрешено от бокса. Успява вкара едно коше при изтеглянето Александър Устинов. Отказа се кобрата от ясната ръка, точен ляв на Александър Устинов. Имаше при изтеглянето. Възползва се от всяка възможност Александър Устинов. Сега това прави и кобрат Пулев. При клинча едно круше. Опит за ляво круше отново на кобрата. Апрекът и още един в тялото. Точен левия прав на кобрат Пулев. Атакува сега тялото кобрата. Подобни пропуски дават самочувствие на Александър Устинов. Той се опита сега да засече едно дясно круше. Българина. Ляв прав в целта. Навежда главата си Александър Устинов. Хората на Александър Устинов го надъхват да върви напред. Хайде, тръгвай, казват му те. Опасен десен. Сега и дясно круше. Разклатен е кобрат Пулев. Много добре е хвана в клинч Александър Устинов. Много неприятна ситуация за българина. Имаше знак брейк. Добре успя да вкара удар кобрат Пулев. Сега е важно да не получи удар до края на рунда. След двата тежки страхотен десен. Комбинация. Изключително избухване на кобрата. Отново кървавене Александър Устинов. Той тръгва напред. Невероятни последни 30 секунди мишо на седмия рунд. Видя се и в този рунд, че не трябва да бъде подценен Димитрий Устинов. И то, където казахме след 6-7 рунд. Едно дясно куше, което така разклати така кубрат. Но това трябва да му е пак за обица. Среща се играе 12 рунда. Трябва много да внимава. Като че ли този удар го поразбуди? Видяхме как избухна. Това, което ти говореше с леви и да завършва с рязък десен, го направи най-сетне. По-бързо, малко по-високо трябва да бъде лявото рамо. Да внимава от едно дясно, късо дясно круше, което направи. Така, ето го. Оп. Много тежък удар. Много тежък удар. Нали, с тая маса стои и той получи така тежки удари. Но трябва да внимава в оставащите рундове, че бокс се играе 12 рунда. Рунд номер 8. Предишният, въпреки силния завършик на кобрата, мисля, че беше за Александър Устинов. Да видим какво ще се случи сега. Ще продължи ли това, което завърши последните секунди отдолу, невероятен десен. Много тежък удар. Как го понесе кобрат Пулев? Ляво куше, още едно ляво куше. Не трябва да търси размяната. Той тръгна на размени. Не трябва да си изпуска нервите. Беше още по-тежък удар от този, който видяхме в предишния рунд. Края на рунда. Развързана ръкавицата на Александър Устинов. Сега
получава инструкции от Ото Рамин, Коврат Пулев. Може би точно това, което и ти каза, че не трябва така да се хвърля. При подобни размени всичко може да се случи. Абе, яхме колко са тежки ударите на Александър Устинов. Дълго дясно круше. Коврат Пулев не трябва да го подценява. Трябва да бие този бърз левия прав с крачка. И да внимава дългото дясно круше. Точен ляв прав на Кобрата. В тия моменти левия прав ще го, ще го върне пак в играта. По-често лявата ръка, пак лявата ръка. Ще успява да спира атаките на Александър Устинов. Ще спира точно дясното круше. Ето, ето го, един. Е, бута се я Александър Устинов и държи. Този матч не е по правилата на сумото, Саша. Опитва десен, отказа се Коврат Пулев. Да, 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 левия прав трябва да играе. Включи се немската публика. Всеки изминал рунд, матчът става много интересен. Не трябва да спира с левия прав. Левия прав. Той му блокира десното круше. Ето. Тръгна сега отново за едно дълго дясно круше. Отказа се Александър Устинов. Добри леви прави на Кобрата. Ляво круше на Кобрат. Не попадна с цялата сила в главата на руснака. Покървавени Александър Устинов. Показва, че няма никакво намерение. Не се предава. Отново ръкавицата на руснака създава проблеми. Ще бъде отрязано това парче. И отново ще бъде сложен малко лейкопласт. Получава инструкции Александър Устинов от своя наставник за диран. Отече кръв и от левия клепач на Александър Устинов. Мисля ли лявата вежда, и то доста сериозно. Браво на Кобрата. Много, много кръв има оттам. Може би на почивката ще видим по-отблизко каква е раната. Виждате как мига с лявото си око Александър Устинов. Ляво круше в главата на руснака. Беше започнало да се подува това ляво око. И клепача сега вече е разцепен. Край на рунда. Отново трябваше да претръпнем в тази част с нейното начало, но след това Кобрат като че ли заигра своята игра. Да, не трябва да си мисли, че се ще така отива към края или че руснака се е предал. Повторно, ето сигурно ще повторя десен прав, като десен прав. Тук подгъна даже и коляно. Да, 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 да. Ето го точно, той е удар в началото, който и така го изненада, дойде от доста дълъг. И... Но завърши по-добре. Тук как беше сетен след пача? С повече удари. И още в първите рундове беше надусто това око и нормално в тежка категория да се отвори при даден удар, по-силен. Подобна аркада може да спре мача, ако продължава да тече кръв. Това също трябва да го имаме в предвид. И тъй като ударът е правилен, чист удар, ще има технически нокаут. Ситуация сега може би проблеми с ръкавицата на Кобрата. Тя се е развързала. Нормално е като ги полива с водата и това и да се раз... Лепилото се разлепва. Точен ляв прав на Кобрата. Ни къси, дълги, такива неспецифични десни крошета пуска. Без подготовка. Устинов, да. И в даден момент идват доста дълги. Те ръцете са много дълги. Но в началото на рунда е до по-свеж и е доста опасен. Рефера продължава да се прави на учител. Опитва се да изчисти играта, но това много трудно ще стане.
Навежда главата си Александър Устинов. Хубаво дясно круше. Ако успее да вкара коврат там, където лопач се разцепил, ще стане много лошо за Александър Устинов. Той отново протече. Оо, много тежи къпър като тялото на коврат Пулев. Точен е с лявата си ръка. Кобрата опитва десен. Ляво круше, още едно ляво круше. Браво на коврат. Апъркът насочен към тялото на кобрата. Пута коврат Пулев в тази ситуация. Минутка и половина до края на девети рунд. Има още много до края на матча. Трябва да бута отново Александър Устинов. Хубавото е, че вече не вижда много хубаво с едното око. Доста често му се налага да мига, за да изчисти кръвта. Добре блокира коврат Пулев в дясното круше. Навежда се Александър Устинов. Дясно круше сега. Точно там, където трябва. И отново аркадата е отворена. Сваля гарда си Александър Устинов. Опит за ляво круше на кобрата. Прекрасен ляв прав. Опа. О, зад главата отиде този удар. Поредното опасно дясно круше на Александър Устинов. Пусна лявото круше на кобрата. Дясно круше, право в целта. Браво на коврат. Силни последни секунди за него. Опит за дясно круше. Рефърт погледна състоянието на Александър Устинов. Може би лекарят ще се качи на почивката, за да види какво става с аркадата на руснака. Той изглежда по-разклатен, така и се прибрава в своя ъгъл. Мишо, много силен рунд за коврат. Този рунд игра по-успешно с предна ръка, по-насигурно. Видя се в този рунд, че... Не надо, есть еще време, понимаешь? Всеки рунд пуска по един-два изненадващо силни. Десен прав, десно круше. И във всеки един момент не трябва да бъде... Просто ломать надо. Подценява. Събраться надо и не надо ломать руками, понимаешь? Ето как му казват, не трябва да падат ръцете, защото получава удари, отделно носа му кърви, окото също е разцепено. Просто бросай рука. Неговия стил си е такъв, както съм ти отбелязал още в началото, няма типичен... Но вече влизаме в 10-ти рунд, в което и двамата боксьори ще бъдат така уморени, но при 140 кг така... Умората ще бъде повече за в дадени моменти, когато не се вижда откъде идва това като десен прав и дясно круше. Браво на коврат, десен в главата на Александър Устинов. Е, това е играта на кобрата. Не трябва да го остава. Е, до него. Не трябва да му дава да тръгва напред. Натиска отново с лакътя Александър Устинов. Той така си прави пътя да пусне десен прав или дясно круше. Когато тръгва напред, той назад не пуска удара. Няма го това контролиращо да, чувство. Да. Или в клинч, като да. Хване тогава. Ето и сега опитва се направо да разбие камерата Александър Устинов. Да хвърли коврат върху обектива на камерата. Скъпа техника. Може после да му удържат от хонорара. Кръга на сега това, разбира се. Не спира с забележките рефера. Опитва се Фил Едвардс да си свърши работата перфектно, както това прави на ринга коврат Пулев. Ляв прав пуска кобрата. Точен ляв, десния беше спрян от... Може би от дивната лява ръка на Александър Устинов. Не трябва да дава на руснака да тръгва напред, да върви напред, да го спира. Е в този момент. В момент и ляв прав, да го спира с удари.
Позакърпи се малко арканата на Александър Устинов. Не е покървила през този рунд. Добра работа на Кътмена. Дише тежко вече Александър Устинов. Нещо чудно му само да е запушен. Забележка. Устна за сега. Удар зад главата, но и същото прави Александър Устинов. Това отношение двамата са 50 на 50. Използване на не толкова чисти приеми. Макар че Александър Устинов предпочита повече да бута. Хайде, моля те, направи го правилно, казва Фил Едвардс на Александър Задиран по отношение на вързването на ръкавицата. 3 на 1 спирания на играта в полза на Александър Устинов заради развързана ръкавица. Това е резултата до момента. А на ринга доминация на Кобрат Пулев. Мишо, според мен изключение на един рунд, всички останали Кобрат доминираше. Да, в този момент е така и добре спазват тактическите указания. Малко те още левия прав и да бъде напред, да не чака толкова да върви Александър Устинов напред. Ето го, той тръгва. Той е по-свеж, той е по-бързия. Но вече умората си казва думата. Но има още... Още цели два рунда и още 20 секунди от 10-я. Убийствен десен прав. Още един десен глас на Александър Устинов. Тръгва напред кобрата. Пропусна дясното круше. Наведе главата си Александър Устинов. Дали е на ране Руснака? Много бой отнесе. Ляв прав. Главата на Александър Устинов. Късмет за Руснака, че този рунд приключи. Тотално превъзходство за Боговина в 10-та част. С всеки изминал рунд става все по-сериозно превъзходството. Това е играта. С тия бързи удари, с движенията, защото е по-свеж, и е по... Това показва, че е много добре трениран. Трябва да показва във всеки един момент в тези два рунда, че той е шампион. Той е по-добре тренирания, по-бързия, по-зривния боксер. И... Не знам заради разкървавения носи кървящо, но кобрат изглежда много по-свеж. И затова трябва да пуска повече удари, а не да чака да отклинч, когато да е в клинч, другия да използва всеки един момент, да го натиска и да пуска дадени удари. Предпоследен 11-ти рунд, Кобрат Пулев върви към защита на европейската титул и на интернационална титул на Международната боксова федерация. Много добре за момента за Кобрата. Остават само още два рунда. Александър Устинов укървавен. А и в края на последния рунд наранен определено от тежките удари на българина. Чувате и указанията на Тервел Пулев и останалите от агитката на Кобрат. Опита още едно дясно круше като продължение на левия прав. Не се получи. Навежда главата си Александър Устинов. Трябва да бъде по-активен. Изчерпаха се идеите на Александър Устинов. Виждате, тръгва напред без да пуска удари. Прилепи се до кобрата. Ето виждате отново сега. Определено трябва да бъде назначен за лектор на някои от световните бокси организации. Фил Едвардс и да изнася масови лекции на боксьорите, начинащите боксьори, как трябва да се държат на ринга. Ляво куше в главата на Александър Устинов и апъркът пада на земята. Руснака, това е нокдаун. Браво на кобрата. Александър Устинов е на корене. Ще успее да се изправи. Александър Димитренко не успя в предишния матч. Има ли воля Александър Устинов? Не, край. Матчът приключва. Победа с нокаут за Кобрат Пулев. Нокаут в 11-я рунд. Не издържа Александър Устинов под тежките удари на българина. Ето ги и неговите приятели. Страхотна радост. Както за всички в залата, така и за всички, които гледат този матч пряко по телевизия Виема. Мишо, честито! Честито, мога да поздравим Кобрат и всички негови привърженици и цяла България с една
голяма победа при защитата на европейския пояс и на световния IBF интерконтинентален. Един голям успех срещу, така да го кажа, един такъв... Непобеден до момента, боксьор. Непобеден до момента и с голями габарити. Големи габарити, страхотен опит в кикбокса. Но тук вече след толкова много удари, ето тук е един апъркът. До последно се държа така много добре и получи вече недостиг на сила, на въздух и на всичко. И затова се получи окървавен това отказване. С разбит нос. Изчупен може би нос и аркада. Това е първа загуба, така в един момент изненада. И до последно така се държа. Страхотна работа на Кобрата. Действително 17-та победа за него, като 9 от тях с нокаут. И първа защита. Първа успешна защита на европейската титла в тежка категория. И най-важното, и с този успех става официален претендент за титлата на Международната боксова федерация пояс, който в момента е владение на Владимир Кличко. Теребел Пулев и Ото Рамин помагат на Кобърта да си свали ръкавиците. На ринга Вилфред Заварланд, шефа на компанията, която е главен организатор на най-големите галачи в България, беше един от първите, който поздрави Кобрат. Разочарование за Александър Устинов. Опита се той и на няколко пъти успя да пусира много-много мощни удари в главата на Кобрата, но българи не устоя. Едно дясно круши, един десен прав, които го разклатиха. Почти напад, почти беше в нокдаун. Едва се закрепи на краката си, особено при втория тежък удар, но... Кобрата показа сърце, показа умения тази вечер. И заслужени аплодисменти за него. Какъв беше ключа, Мишо? Ние ще говорим малко по-късничко в студиото. По-подробно за тази среща, но сега на прива виста, какъв беше ключа към победата? Всичките тия неща така ги изпълни в създадени така пропуски, които направи в някои от рундовете. Дясното круше, което пропусна, но играта, предната ръка, финтите, лъжливите движения, това, което устоя да върви напред на, пак да го кажа, на един по-голям човек от него. По-голям боксер с 27 победи, непобедим. И в един момент си оказва влияние това, че до момента, когато не си побеждаван. Официалното решение е met einem KO-sieg des Europameisters und IBF Champions. Still European champion and IBF Intercontinental champion. Кубрат Пулев! Браво! Страхотен успех за Кобрата. Хаген Дьоринг помага да се сложи пояса на българина. И генералният секретар на ЕБУ, мадам Жокупони, която е супервайзер за европейската титла. Триумфален венец, напълно заслужен след световете на България. Скъпи приятели, сега ще направим кратка рекламна пауза, след която ще се видим в студиото, за да анализираме тази среща и живот и здраве да чуем и самия Кобрат Пулев пряко в ефира на Диема.